Хоризонт. Нощен хоризонт. Петър Пейков, Димитър Хаджиелиев, Румяна Карадимчева и Снежана Георгиева, екипът на Нощен хоризонт, ще бъде тази нощ с вас, уважаеми слушатели. Но преди да си кажем добра нощ и добра среща, нека се поклоним пред паметта на големия български режисьор Рангел Вълчанов, който днес ни напусна. Напусна селенията на материалния свят, за да се присъедини към яркото съзвездие от достойни българи. Велко Кънев, Тодор Колев, Наум Шопов, Никола Рударов, Георги Русев, Сава Хашамов, Иван Андонов, Георги Калаянчев. Светли души, с много любов, поклон.
30 септември си отиде, уважаеми слушатели, и вече сме 1 октомври. Не знам колко души от вас знаят, че 1 октомври е световен ден на музиката. Музиката наричат и универсален език. Наричате така, защото тя влиза в душите и умовете ни без посредник, без превод, без специална подготовка. Просто ни прегръща и ни утешава, когато сме тъжни, или ни кара да сияем още повече, когато сме радостни, да танцуваме, когато сме щастливи, да се мобилизираме, когато род и родина са в беда, да тържествуваме, когато сме победители. Какво е музиката за нас? Можете ли, уважаеми слушатели и приятели на Нощен хоризонт, да си представите живота без музика? Как би изглеждал един свят без музика? Имаме всичко. Цветове, шумове, говор. Всичко, което познаваме около нас като бит и битие, съществува, но няма музика. Можете ли да си представите такъв свят? Очаквам отговорите ви на телефони 963-1565 и 0889-202-207. Чакам отговор на въпроса. Можете ли да си представите света без музика? Какво е музиката за вас, за вашия живот? Как ви въздейства тя? Музиката, която слушате на Джон Лор, той също не е сред нас, сред живите, но е сред вечните. Много нежна, много красива просто музика. Имаме слушател на телефона. Добра нощ! Добра нощ! Слушаме? Да, да. Музиката е всичко. Ако я нямаше музиката, щеше да го има Вивалди, може би. Аз не мога да си представя света без Вивалди, без Моцарт, без Панчо Владигеров и нашите композитори да ги назовем. Включително и забавната музика. Просто се опитах да си представя един такъв свят. Можете ли да си го представите и да ни го опишете? Няма такъв свят. Не съществува. То е ясно, но ако съществуваше, как би изглеждал, как би звучал? Не може да съществува. Дори в космоса не може да съществува такъв свят. Да. На земята е един комар да бръмне и ще си чуе музика. Много хубаво го казахте. Точно така. Благодаря ви. Приятна работа. Благодаря ви, лека и за вас. Добра нощ. Добър вечер. Добра ден. Вие задавате един въпрос, който малко не съм съгласна с него. Ами той е абсурден. То аз не мога да си представя такъв свят без музика. Както каза нашия слушател, комар да бръмне, музика ще чуем. Точно по повод на това. За мене музиката е създадена, освен че си харесвам класическата музика и никак не слушам чалгаджийската музика и тази съвременната и даже новите певици, старите, да, Кара Дочева и другите, Лили Иванова, за мене са певици. Обаче тези новите съвременните не ги възприемам. Но за мене музиката, тя е създадена заедно със светът. Да. Защото сега не знам, някои хора не го виждат това нещо. Но ако отидеш в природата и се заслушаш в птичките, ами то е пеене. Нещо, което е страшно красиво. Дори аз тук в Южния парк, като ходя и като ги слушам как си приказват птичките, ми това е музика. Животните, те не могат да говорят. Няма членоразделна реч, но тяхните звуци, които издават, ми то също е музика. Стига човек да може да я види. Да чуе, да. Права сте. Да имаш. Да я чуе по-скоро, да. Аз сега, като изброявахте, си представих океана, морето. Неговите вълни. Това е пак музика. Сега не мога в момента да се сета, понеже така зададахте въпроса. Да, всичко е музика. Спонтанно. Ма тя е създадена заедно със света. А господин наказва, не може да си представи Вивалди.
приемам, съгласна съм за Бетовен, за големите музиканти и по Класик FM, като кажат, няма ретро. Класическата музика не е ретро. Тя е нещо съвременно, нещо, което не е ретро. Но иначе, ви говорите за океана, ами да, ами вятъра, ами ако сте в гората и уж тишина, обаче ако се заслушате, ще чуете шума на гората. Ами тя когато шуми, ами това са тонове. Не знам, вървете, заслушайте се и ще видите гората, когато шуми, пак издава нещо като звуци, пак е музика. Така, това е, което исках да споделя с вас. Да, много ви благодаря. Вие през цялото време ми напомняте за едно твърдение на Платон, който казал, че ако човек се заслуша, ще чуе хармонията, ще чуе музиката на космоса. Телефоните са 963-1565 и 0889-202-207. Уважаеми слушатели, 1 октомври е Световен ден на музиката и се опитваме с слушателите на Нощен хоризонт да си представим възможен ли е свят без музика и ако би имало такъв свят, как би изглеждал, според мен би бил грозен. Добра нощ, казвам на следващия наш слушател. Добра нощ, госпожо Георгиева. Добра ден. Музиката е всичко. Човек не може нито без прекрасните песни на Алябиев, не може без Вивалди, не може без Моцарт, но не може и без Марсилезата, не може и без тия песни, които трябват, когато човек се нуждае от тях. Музиката е за удоволствие, музиката вдъхновява, музиката мобилизира и прави човека добър, но и борбен. Благодаря ви. Благодаря ви, така е. Вие сте абсолютно прав, особено маршовата музика. Аз си припомних, например, спомних си за Ставай страна. Огромна е тази песен. Просто е вдигнала като един целия руски народ по време на Втората световна война. Изключително вълнуваща и мобилизираща песен. Нека си спомним нашия химн. Колко е тържествен и колко е величествен. И как ни въздейства. Добра нощ. Ало? Да. Добър вечер, госпожо Георгиева. Обажда се Гинка Чулакова от село Извор, Българско. Много се радвам, че се свързах, защото малко непрекъснато се обажда. Да. Сега ви ли говорите, че утре е Световен ден на музиката. Да. Освен това, това е и празник за нас, за възрастните хора и за пенсионерите. Mm-hmm. Освен това, нали, говорите за класическата музика, наистина това е, но и за забавната. Но смятам, че и все пак и народната музика... И как? Музика, разбира се, че тя е в основата. Защото България са и прославили немалко народни певци. Аз понеже участвам в една битова група, където много добре си представям и за нас утре чувстваме, че ще бъде двоен празник. Празника на музиката и празника на възрастните хора. И така чакам с търпение утре да проведем празника и затова реших да се обадя. Много хубаво. Просто пожелавам ви много хубав ден. Наистина два прекрасни празника на възрастните хора и на музиката в комбинация. Аз знам много добре как възрастните хора, дори тази дума не ми харесва, възрастните хора, хората с повече житейски опит, умеят да се веселят, защото са разбрали кое е ценното в живота. Едно от тях е музиката. Добра нощ. Добра нощ. Добра ден. Чуваме се, господин. Чуваме се много добре, да. Димитър Димитров. Познаем. И задавахте много интересен въпрос. Да. Представете си човечество без изпълнението на орган на Бах, Токата и Фудора Вино. Без малка нощна музика на Моцарт, без на Паганини изпълнението на една струна и така нататък, на Чайковски, на Шостакович, на българските изпълнители, на Лили Иванова, скоро слушах новите песни. Това е невъзможно просто.
Но аз използвам музиката и като пътувам. Знаете ли, за да не заспя, тъй като ми се е налагало повече от 24 часа да бъда задоволена, пускам до най-силни тонове някаква музика, и то Металика, например. И така къмпи цялата кола и така не ми дава възможност да спя, иначе... Мобилизира ви и ви дава енергия. Да. Добре, много ви благодаря. Благодаря ви. Аз знаех, разбира се, уважаеми слушатели, че музиката е една от големите ценности в живота ни, но просто исках да си поговорим за музиката в Деня на музиката. How can I go on? Naked and I bleed, but when your finger points so savagely, is anybody there to believe in me, to hear my plea and take care? Oh, me. How can I go on? Can I be lost? Вие слушате Нощен хоризонт. Кой съм аз? Помните ли си колко пъти сте си задавали този въпрос?
Спомняте ли си дали сте успели да си отговорите и ако сте си отговорили, какъв е бил отговорът? Съмнявам се, уважаеми слушатели, че ще извикате ясна картина и ясен отговор в съзнанието си, по простата причина, че си задаваме този въпрос от мига, в който се еманципираме от родителите си, в мига, в който за първи път изричаме «Аз, аз съм». И от този миг нататък, всеки път, когато се погледнем в огледалото, се питаме «Това ли съм аз?» Този човек от среща, който ме гледа, това аз ли съм? С тази външност, с тази коса, с тези очи? Този, който хората харесват или не харесват, в това тяло, това лице, това ли наистина съм аз? И продължавате, продължаваме всички ние. А характерът ми? Това ли определя моето влияние върху хората и предначертава моя успех? Или моето мислене, или моят вкус, или моето можене, или не можене. В повечето случаи стандартният отговор е всичко това, тази комбинация от материя и дух в това тяло. Това съм аз. Но тези от вас, които не се задоволяват само с първите отговори на първите въпроси, продължават нататък. Как става така, че моето материално тяло се свързва с моята душа? Кога става това? В мига на моето зачатие или в мига на моето раждане? Или пък духът постепенно се вселява в тялото паралелно с неговия растеж и развитие? И кое е това нещо, което кара нашето тяло, мъртвата, бездиханна материя, да задише и да доживее? И си даваме сметка, че това се отнася не само за човека, а това се отнася за всичко живо. Ето за това съм поканила в студиото двама души, които имат своя отговор. Той може да се приеме от някои от вас, уважаеми слушатели, а други да отхвърлят всичко, което кажат. Но по-важното е, че вярвам в това. Разговорът ми с Яса Николов и Рада, преподаватели по прана България и йога инструктори, ще провокират вашето любопитство и интерес към невидимото, което е и по-същественото. Към това, което наричаме енергия, енергията, която дава живот. Индуистите я наричат прана, китайците чи, ние християните душа. Това е темата на нашия разговор. От сега ще ви кажа, и някои от вас вероятно ще се разсърдят, но няма да отваряме телефоните, защото моите гости за първи път са в студиото на Нощен хоризонт и за първи път ще изложат своите възгледи. Така че нека им дадем малко повече време, затова пък те ми обещаха, че след известно време ще дойдат отново в студиото на Нощен хоризонт и тогава ще разговарят само с вас. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort, it is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you are most alone, the memory of love will bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer, it wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through. Oh, love to some is like a cloud, to some as strong as steel. For some a way of living, or some way to feel. And some say love is holding on, and some say letting go. And some say love is everything, some say they don't know. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain. Like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I my memories of love will be of you.
know. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain. Like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. Студиото вече са моите гости, уважаеми слушатели. Our Love, чиято книга Пчелата представихме на предишната ни среща и ще продължим да говорим с нея, но на следващата ни среща, Овра. Да. Сега обаче тази нощ ще говорим за прана и какво се крие за това магическо и непознато за нас българите понятие, освен за тези, които са се занимавали с индуистка философия. За тази цел съм поканила в студиото и Ясен Николов. Здравей, Ясен. Здравейте, здравейте всички. Здравей, Снежана. Той е водещ преподавател на прана в България, така ли? Да, абсолютно. Да. Специално много ти благодарим, че ни покани и че имаме възможността да поговорим. Само да кажа в началото, че това ни е любимо предаване. И ние сме прекарвали часове, аз изпомням още в детството си, бях абсолютно омаян от гласовете на нашите нощни гидове, които винаги ни говориха за някакви тайнствени неща, странни неща, от много съкровено място. И за нас това е много, много специален момент сега да се озовем отново и в твоята компания. Благодаря много. Благодаря, така че припомнихте на слушателите, всъщност те си знаят колко легендарен е нощния блок. Абсолютно, да. Така, аз се преди казах, че Оралъв, това артистичното име на Ради. Нали така? Да. И ще обясниш на следващата ни среща защо точно това име си избрала като свой псевдоним и какво значи. Сега да минем по същество. Какво е прана? Аз съм сигурна, че много хора са чували тази дума, но не знаят какво значи точно. Прана е жизнена сила и всъщност това е едно от имената, както и с теб си говорихме преди малко, на самото жизнено дихание. И всъщност може да кажем, че имаме, всеки един от нас има жизнено дихание. Нали? Казват пое си дъх, когато се ражда, примерно, или издъхна, когато живота му приключи. И ние разбираме всъщност по това жизнено дихание и неговото наличие, дали човекът е жив или не е жив. И в този смисъл това жизнено дихание е и собствената ни жизнена сила, която одухотворява, оживява тялото. Ако приемем, че освен всички нас, които сме в тази зала, някъде отвън в света, има и други живи същества, те също имат своя жизнен дъх. И ако си представим, че не само човешките същества в нощта или през деня, а и живите същества, животни растения, дори минерали, камъни, те също имат собствения си жизнен дъх, изведнъж се оказва, че ние всички вдишваме и издишваме един и същи живот. Една и съща жизнена сила. И през тази жизнена сила... Тя е универсална, така ли? Тя е еднаква за всички. Да. Тя всъщност се оказва, че това е диханието. Може да кажем на майката природа. Може да кажем на Вселената. Може да кажем на Бог. И всъщност, какво би представлявало, примерно, една наука или изкуство, както прана е? Това е знание, сведено до ежедневна практика, за този, който би желал, как да управлявам жизнената си сила, как да управлявам собствената си енергия в взаимодействие с този свят и с всички други същества. Значи тя ни е дадена по принцип, а ние се научаваме как да я управляваме, така ли? Именно, да. Тоест става дума за това дали можеш да станеш осъзнат, дали можеш да бъдеш осъзнат за живота, който ти е даден. И в крайна сметка, ако то е дар, ти имаш да го дариш. Значи то влиза в контакт с разума, с ума. Абсолютно, да. Ради... Има ли нещо общо с чия енергията? Или едно и също ли е? Както е в китайската философия. Да, точно така. А всъщност прана можем да я срещнем като чи, ки, можем да я срещнем като думата мана. Така че във всички тези различни езици, които използват различни звуци, за да означат жизнената сила или енергия, всъщност се крие именно праната. Това е. Как ще я наречем е въпрос на наша лична интерпретация в нашия живот. На различните езици се среща по различен начин. Различни култури, да. Абсолютно. А ако търсим еквиваленти,
Прана на какво съответства в християнската религия и в християнската концепция за живот и смърт? Сега, когато ви слушах и гласовете ви, които се преливат в нощта, и си мислех хлябът наш насъщни, дай ни днес. Или даже нам ест, мисля, че беше в една от версиите, едно от мистичните значения на Христовата молитва, на Господнята молитва, Отче наш, всъщност в тази част, в която се казва за хляба, всъщност се има предвид точно тази жизнена сила. Така че хлябът насъщни е точно тази жизнена сила, с която ние можем да извършваме всичко в този свят, което ни е нужно. А това Светия Дух ли е всъщност? Прана и Светия Дух едно и също ли са? Или? Може да се каже, ако се върнем към тази аналогия или метафората за жизненото дихание на индивидуалното и на цялото, може да се каже, че Светия Дух удохотворява цялото, но той удохотворява и индивидуалното едновременно с това. Тоест, ти имаш измерение, което ти е личния храм, изпълнен с личния Божествен Дух. Ако си спомним как се изобразява в иконографията, спускащия се гълъб в един поток от светлина. Светлината всъщност е духа. Абсолютно. И съответно Сина Божий, който бива удохотворен, който бива кръстен в духа, чрез Свети Дух. Може да кажем, че всъщност да, този универсален Свети Дух, който е Божията милост, проникваща всичко, тя достига до всеки един от нас. И ние сме отговорни за този дух и съответно сме отговорни за храма, в който духа пребивава. Това всъщност имаме да научим. Аз отново правя извода, като ви слушам, че в базиса на всички религиозни концепции, философски, отнасящи се до живота и смъртта, стои едно и също нещо. Абсолютно. Едни и същи принципи и изначални такива постаменти. Идеята за живота, за смъртта, за духа, за душата, за това, че са триединни, триадата, свещената триада. Обаче, като говорихте за това, че разбираме дали един човек е жив или мъртъв от това, дали чрез прана, чи или дух, си помислих хората, които са в клинична смърт. Има ли прана от тях? Има ли чи? Има ли дух? Защото казахте, че и у растенията има. Нали, много се, е жестоко това, което казвам, но хората, които са пострадали по една или друга причина, чрез катастрофа или някакъв друг инцидент, са загубили мобилността си, но в същото време са живи. Да. Да, въпросът интересува много хора. И от тук и моралната дилема, да се спре ли това дихание или да не се спре. Ти убиваш или не убиваш в този момент? Значи, нека така да кажем, има различни обвивки. Ние всички имаме различни обвивки. Може да ги наречем предверия, същинска част в тялото, в този храм. Както лотоса в индуистката религия. Също, да. Може да си представим като концентрични кръгове, ако ни е удобно, нали, в някаква геометрия. Има по-вътрешни части, има по-външни части. И от гледна точка на така наречените вътрешни науки, с които ние сме свързани, те изучават природата на нещата, но отвътре. И тогава можем да погледнем на този свят отвътре и да кажем, физическото тяло всъщност е най-последната част. То е като това, което примерно казват предверието или притвора на храма. Окей? И всъщност жизненият дъх или духа е там. Да. Въпросът е, че той се изтегли по-навътре. И какво се случва, примерно, в едно сериозно преживяване, което наричаме, примерно, близко до смъртта или клинична смърт, за която ти каза. Това, което се случва, е, че всъщност жизненият дъх се отдръпва от тези части, от този слой, който се нарича материално или физическо грубо тяло. Другите тела, казват вътрешните науки, също са материални, само че те са много финна материя. Аюрведа също се занимава с това. Това, че ние не разбираме или не виждаме емоциите, не означава, че те не са материални. Това, че не виждаме мислите си, не означава, че те не са материални. Примерно тези елементи, които са етер, елементите въздух, елемента огън, те са много свързани. Емоциите пък свързани с елемента вода. И всъщност, когато жизненият дъх започне да се отдръпва по елементите, всъщност може да се окаже, че тялото вече е безжизнено или то не оперира, защото вече не е толкова привлекателно за душата или за нейната енергия. Но другите тела или другите аспекти, обвивки, независимо те са свързани, разбира се, как ще ги наричаме, те продължават да задържат този дъх. И така може да се окаже, че човека се обездвижил, но той е жив. Той просто има съдбата
да не може повече да оперира на физическо материално ниво. Може да се окаже, че той просто трябва да пребивава и да преживява този свят в позиция на неподвижност, както примерно дърветата се налага или камъните да преживяват. И всъщност това е урок. Може да е много тежко. Ще се обърна към Ради. Смяташ ли, че тялото е неподвижно, т.е. дава някакви признаци на живот? Не знам защо се взрях в тази идея, в тази мисъл. Може би защото скоро гледах репортаж, но душата на тези хора чувстват ли, усещат ли, разбират ли какво се случва? Как мислиш ти? Какво казва творческото ти въображение? Мислила ли си? Ако се обърнем към творческото въображение, ограничения няма, така че можем да мислим много неща. Дали това е така, могат да докажат съвременните апаратури, които вече съществуват. И всъщност ние можем да се опрем на тях и да докажем какво е състоянието, нашето енергийно състояние всеки един момент. Ако говорим за енергия и стигнем до основните базови думи като аура, енергийни канали, чакри, то всичко това може да се засече с съвременна апаратура, която показва в определено състояние как се чувства тялото. А ума? И ума. Това, което ние наричаме това, душа. Това, което, както каза Ясен, не се вижда с нашето зрение, може да се види с много фина апаратура. Но в прана енергийното лечение, което ние преподаваме към Прана България, ние можем да представим едно уникално учение на мастър Чуакок Суи. Чрез това учение ние се учиме да усещаме невидимия свят. Учиме се как да сканираме. Това е израза, който и използваме. И да видите душите на близките си. В какво състояние е тялото в определения момент. А душата, мен това ме интересува повече. Душата е едно друго понятие. Душата... В смисъл, в този момент на тялото, което е неподвижно, но е живо, има някъде се скатала праната или чия енергията. А душата, съзнанието, има ли контакт, има ли връзка? То стои ли някъде там? Близките му могат ли да влязат в контакт? Не да влязат, а да знаят, че той ги вижда или тя, или... Има много хора, върнали се от смъртта, да разкажат. Аз лично нямам такова преживяване. Не, клиничната смърт е много по-дълго. Може 2-3 години да стои. Да. Именно. Но те, връщайки се, се споделяли, че са виждали как тялото им се отделя, как са го наблюдавали, как са виждали нещата отвън. Но за усещания отвътре, от самото тяло, като чувстване, никой не говори. Те по-скоро са имали едно астрално преживяване, което връщайки си могат да го облекат в думи и да го обяснят. Но разума не винаги го разбира. Добре, тъй като наближават новините в един, ще спрем за малко и ще продължим нашия разговор. Останете с нас, уважаеми слушатели, защото мисля, че има какво да научите тази нощ от Ясен Николов и от Aura Love, или Ради е светското име. Така да е, по паспорт. Но в книгата, тези, които от вас вече са успяли да си купят книгата Пчелата, знаят, че там автор е Aura Love. Това е моята събеседничка в момента. До скоро!
Хоризонт. Tired of a
Отново сме в студиото, уважаеми слушатели, с Ясен Николов и с Ради, или Оралъв, нейният псевдоним. Аз го повтарям, за да могат хората да го запомнят. Защото когато се появи нов автор на книжния пазар, е добре да се знае. Така, но темата ни е прана, прана, енергията. Нещо любопитно, екзотично звучащо за българския читател и познавателено, защото има хора, които не се интересуват, просто казват глупости, не ме занимавайте. Други казват, так, я, да видя какво е това особено, пък тези, които се интересуват. Дават от, си шанс, да. Да, дават си шанс да познават. Да... Не е задължително, като прочетеш книги или чуеш разговор, да станеш привърженик, но знаеш, че има и нещо друго на този свят, от което хората се интересуват. Едно по-голямо широко помислие. И ти решаваш дали си заслужаваш да му отделиш време или да не му отделиш. Стигнахме... Слушателите не чуха по времето на новините и песента, която мина, че ние с вас продължихме да говорим за отношението между тялото, което вече е ненужно на душата. Говорихме за хората, изпаднали в клинична смърт, защото има хора, които с години, десетки години съм чувала. И аз ви попитах за кого е изпитание това преживяване. Да, всъщност... Ние оставаме свързани с всичките си близки и на определено ниво, естествено религиите знаят за това, на определено ниво ние оставаме винаги свързани. Дори тези, които напускат или се предполагат да напуснат пределите на Земята, остават по определен начин свързани. На Земята или на това ниво на съществуване? Да, това са, нека да кажем, слоеве на едно и също нещо, за което ти благодаря, че го уточняваш толкова прецизно. Понякога ние много сме свикнали да мислим за другия по това дали е сготвил или не е сготвил, дали ни е казал мила дума, поздравил ли ни е, благодарил ли ни е. Дали ни е докоснал, погалил, целунал. Да, гушкал ли ни е. Да, и съответно, дали ни е дал парите, платили ли сме на време парното. И понякога забравяме, че има нещо отвъд това. И ние много от нас знаем какво означава да се обичаме, но някакси да не може да си го кажем. И какво се оказва, че минават години, ние живеем в някакви невероятни опити да постигаме неща и в момента, в който постигнем нещо, нещо ново ни обхваща, поредната мания или поредните сметки пристигат или жестоки проблеми за решаване. А забравяме, че имаме една друга връзка и понякога това е един от уроците ни, че ние трябва да се протегнем към едно друго ниво на връзката ни. И тогава, между другото, това е темата и за децата с много лоша съдба и тези, които се раждат изначално с много тежки болести, примерно както е детската церебрална парализа. Ти можеш да се озовеш в човешко тяло, буквално в пълна дисфункция. И тогава какво се оказва? Че това е съвсем, съвсем друг вид общуване. То е човешко, в някакъв смисъл е свръхчовешко. Или съдбата ни принуждава да влезем в този. Абсолютно, да. И всъщност това са души, които избират да си служат една на друга за по-бърза еволюция и за много по-голямо състрадание, отколкото нормално, защото нали, ние искаш ще се гледаме накриво. Искаш да кажеш, че страданията, които ни се пращат, са възможност за нашето духовно извисяване, така ли? Точно така. Ти го каза, както се казва, на едно място. А защо тогава недоволстваме непрекъснато, когато Господ ни изпраща на изпитания? Защо не казваме: благодаря ти, Боже, че ми изпрати и ми даде възможност да разгърна себе си и да покажа на какво съм способен, колко съм благороден и великодушен и нося твоята същност божествена. На светците. Да. Светите отци точно това правят. И майките ни. Някои го правят. Да. Това, което се случва е, че и всички традиции, и всички религии се занимават с тази тема, че всъщност човешкото същество, или ако приемем една по-мистична теза, душата, която е в човешко тяло, то се появило на Земята, но е забравило за духовната си природа, за изначалната си природа, за божествената си природа и то е забравило кой е център на неговия живот. И всъщност ние недоволстваме и ние толкова много страдаме, защото не гледаме към светлината, гледаме към мрака. И тогава, когато няма как по друг начин да насочим вниманието си към светлината, ни се случва нещо такова драматично. Много тежка съдба може да има нашето семейство или ние. Урока може да дойде през болест, може да дойде през инцидент. И това е повода за нас самите или за близките, вече зависи от това какво състояние е личността, да насочат обратно погледа си към светлината, защото в материалното, което иначе ни обвързва и което ни полепва постоянно, много рядко ние се сещаме да мислим за това, което е изначалното.
Добре, Ради, към теб. Все пак ние сме материални същества. Тук всичко е материя. Материята е много тежка, много могъща, много силна. Точно толкова могъща, колкото и духовната същност и духа. Ние се предаваме на практика на материята и материалната ни зависимост. Така ли се получава? Има хора, които да, така повечето правят. Повечето хора. 99%. Да речем, айде да не се да... Айде да вти се. Трябва да ви кажа, че променяйки себе си, човек може да промени всичко около себе си. Виждайки хубавото, ние увеличаваме радостта от живота и точно тогава привличаме към себе си повече енергия на радост, щастие, което ни дава силата да творим повече в ежедневието си. А това привлича съответно и такива хора, които вибрират на нашата вибрация. Лично при мен този процент, който цитира от 90 и няколко, се е свел почти до 1%. Аз се радвам на хора, които са успешни в бизнеса, успели са като родители, като съпрузи. И се радвам, че тези хора са духовно богати. Те не чакат някой да им го даде наготово, а сами работят върху себе си и осъзнават какво правят. Когато станем осъзнати, че от нас зависи проявата в живота на това, което виждаме, тогава няма да се оплакваме, защото енергията, за енергията, която влагаме в едно оплакване, е нужно точно толкова, колкото да кажем хубава дума. Тоест, енергията е една. Нали ще кажеш хубаво или лошо, тя си върви. И всъщност тя е един вид торс, с който храним цветето. Цветето, ако са съответно проявата на нашите засячи семена, за които ясен може да говори да. Много, ние ще виждаме много красиви цветя около себе си. Всъщност, каквото засеем, това ще поженем, е закона на карма и всъщност само от нас и единствено от нас зависи какво виждаме около себе си. Абсолютно, да. Абсолютно. Значи няма противоречие между дух и материя. Не би следвало да има. Това е една от задачите на епохата. Значи целта ни трябва да бъде да намерим тази вярна мяра, тази точна мяра, да служиш на едното и на другото, съвършено, за да бъдеш праведен, да речем. Да, много е важно. Да, праведен в смисъл, намерил си баланса между едното и другото, защото ние наблюдаваме как алчността поглъща хората, алчността е характеристика на материята. Защо пък никой не е алчен за знание и за благородство да му се няма? Никой. Има такива и слава на Бога. Да. Учени. Аз преди две нощи бях поканила млади учени. Абсолютно, те да. Са такива алчни за има. Знание. Всъщност все повече хора са гладни за информация, за невидимото. Все повече от нас чувстват, че има нещо повече. И това, което преди беше иносказателна литература, романтична, така наречените фентази или фантастика. Човека винаги се е стремял да се надмогне, да се прескочи, да протегне ръка или съзнание или сърце вън от пределите на света, който познава. И точно това прави и литературата. Нали? Тоест всички видове изкуства ни дават възможност да бъдем много по-големи, да преживеем великодушието. И всъщност, когато разбереш преживяването на великата душа, ти казваш, о, аз мога да живея по друг начин. И това смисъл и на твоето радио, и на твоето предаване също, нали? Надявам се, да. Добре, нека да послушаме малко хубава среднощна музика, въпреки че може би много слушатели ще се разсърдят, ще кажа точно на най-интересното. Разчитаме, че ще ни приемат, да. Така. Да, но все пак, нека да има и музика. And those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He deals a card to find the answer.
sacred geometry of chance, the hidden law of a probable outcome, the numbers lead a dance. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. He may play the jack of diamonds, he may lay the queen of spades, hand while a memory of it fades. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. That's not the shape of my If I told you that I loved you, you maybe think there's something wrong. I'm not a man with too many faces. The mask I wear is one. For those who speak know nothing. Swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart. That's not the shape. Продължава нашия среднощен разговор, уважаеми слушатели, с Ясен Николов и с Рада, или нейното име Aura Love. Иначе не ти знам фамилията даже, но в случая няма значение. Темата общо е прана, но виждам, че ние говорим за общочовешки ценности, общочовешки стремления към красота, благородство и добро. Това, което е зададено във всички религии, във всички философски концепции. Тя, Рада, каза, че е един от основните космически закони или закона на кармата или на прераждането е каквото посееш, това ще пожънеш. Това го има и в Библията. Навсякъде. Да. По различен начин казано. Да. Златна школа или златно правило, че има как този свят да стане добър и то е отвътре навън, ако ние сме добри. И ако това, което очакваме от другите, започнем да правим ние първи. Ако искаме, примерно, да се държат мило с нас, ние всички искаме това, да ни правят комплименти. Не прави на другите това, което не искаш на теб. И съответно, бъди мил, бъди любящ, бъди искрено внимателен, без да нараняваш другите. И тогава светът ти става по-малко тревожен, по-малко проблемен. Това означава, че според вас, според вашия възглед, човек изначално е светлина и добро.
Точно така е. И както ти каза, и би трябвало и в материята да остане такъв. Така. Обаче, и в бизнеса си, как става зъл, завистлив и жесток? Материята ли указва и това влияние потиска тази светлина? Ами, ако ние не удохотворяваме материята си, ако ние не удохотворяваме и не осветляваме онова, което е материално, то почва да се превръща в, как да кажем, едно гравитационно поле на мрака. Нали? Защо? Защото там не е внесена светлината. Но ако ти внесеш светлина, моментално се усеща. Защо всички наблюдаваме примерно красиво изкуство? Защо се интересуваме от занаяти? Защо ни вълнуват творенията на великите? Защото в един груб предмет, може в една статуя, каква е разликата между една велика статуя и тази маса? Или каква е разликата между тази великолепна маса, вижда се, че е изработена прекрасно, и една евтина маса, в която няма душа? Ето това е. Има ли душа или няма душа? И всъщност каква е разликата между велики артист и, нека да кажем, по-малко велики артист? Този, който се именува артист, да, иска да бъде. Той така просто по-малко вкарва от душата. И всъщност какво се оказва? Че колкото по-проводими сме ние за тази светлина, толкова повече всичко, което правим, е наситено с нея. Затова ако наблюдаваме японско изкуство, кой е направил тази ваза? Кой е направил този параван? Кой е направил тази маса? Еди кой си, има име, обикновено сложно за българите, и накрая пише 15-ти или 17-ти. Какво означава това? Това означава една непрекъсната учителско-ученическа последователност, родова последователност, в която всички ние знаем, че следващия след мен той трябва да знае същото и да внася душата си. И какво става? Защо са тези велики школи, примерно на Флоренция? Защото великата душа започва да се проявява. И тогава в едната школа може да има един център, нали, примерно един Леонардо или един Микеланджело или един Джиото. Всички останали обаче са в единодушие. Те работят в хармония. И тогава и учениците се държат по същия начин, по който и учителя. И тогава и синовете правят същото, което и бащата. Или дъщерите се отнасят по същия свещен начин, както и майката. Да, но така, по тази логика, би трябвало човечеството да става все по-благородно, все по-благородно, все по-благородно, а то точно става така. Все по-жестоко, все по-пагубно и все по-потъва. Както казваме ние и рейс. Сега го изтри това. Можем да почнем да мечтаем наново и да рисуваме картината как на този свят. Как да си обясним това? Може би по-малко хора мечтаят. Може би по-малко хора си позволяват да преживяват в това интимно, съкровено пространство. Може би сме се оплашили. И по-малко хора ще се спасят ли спрямо християнската религия? Ами, спасението е за всички, милостта е за всички. Въпрос е защо трябва да създаваме толкова проблеми на тези, които ни спасяват. Не може ли малко по-лесно, нали? Да не е така най-трудната ситуация за тях. Да, защото ти говориш за Твореца, който създава светлина чрез своето изкуство. Но самият Творец понякога може да бъде много жесток. Ето, например, аз съм чела за Микеланджело, който е бил един от най-богатите хора в Европа, може би на четвърто място от гледна точка на тогавашните стандарти. Но е живял в крайна мизерия, в някакво студено мазе, забранявал е на своите чираци да палят огън, давал им да се хранят поведнъж в деня и им е позволявал да спят по 3-4 часа. Ще ми позволиш ли да ти дам друга трактовка? Това е друга трактовка. Обръщава ли си внимание? Значи, това се нарича мортификация или отречение в нашите традиции. Примерно в християнството е по-малко отречението, да кажем. В католицизма може да се стигне до тежки наранявания на тялото, самонараняване, самоизмъчване. Това е вид пост. Ако наблюдаваш, примерно, йогите или ако се поинтересуваш малко повече, това се нарича жертвоприношение. И всъщност какво се получава? Че когато ти започваш да се изолираш от материалните сетива и от материалните обекти, твоето привличане към духа става по-голямо. Дори това, което сега се нарича медитация или релаксация, какво означава? Да изключиш сетивата. А какво правиш, когато изключиш сетивата? Ти преставаш да общуваш с материалните си обекти на внимание и тогава се обръщаш навътре. А вътре може да намериш една друга светлина. И понякога ние се принуждаваме, и всеки от нас се изпитвал, когато прави християнския пост, особено дългия пост, колко силно пречистващо е действието. Наистина, ако успееш, ако нямаш трудни мигове, ако не се ядосваш през това време, нали, това пречистване... Въпросът е дали е необходимо това, защото веднага давам за пример друг ренесансов герой, така, Леонардо да Винчи, да, който е живял в
пълен разкош. В дворци. Ето, виж колко. Ти ми даваш двата полюса. Ако приемем, че сега в нашия разговор това са двата полюса, не е ли добро предложение всеки от нас да си намери място? Не е необходимо да бъде едната храница. Искам да съм при Леонардо. Добре, да. По-разкошно, така, нали? Там има много богатство материално. Широта, да, да. Много красота. Той е бил и дизайнер. Той е бил моден диктатор. Това за мен не е човек. Това е бог някакъв. Да, те са в същото време дава на човечеството, нали, такива неща, каквито никой повече не дава. Във всички области говорим. И архитектура, и изобразително изкуство, и скулптура, и медицина, и мода дори, и какво ли не. Според мен златната среда е най-трудното нещо. Да балансираш средата. Да, там е посредствеността. Да, не е така. Ако е безцветно, да, може да се окаже, че и посредствеността. Тоест, това не е извинение, нали, да бъдеш балансиран. Нашите учители казват на английски you know, spirituality has a lot to do with balance. Преводи. Духовността. Преведи. Да, често превеждам на такива събития. Всъщност, знаете ли, духовността е много свързана с баланса. Много свързано. Това е мярата, за която говорихме. Абсолютно, да, точно ти го каза. Въпросът е, дали аз съм балансиран в невежество или в знание? Колко е голяма тази амплитуда? Колко е голям живота ми? Колко е разгърната душата ми? Ето, това са големите. Големите ни казват, хей, човече, ти можеш да бъдеш по-голям. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, или пък колкото са големи стремежите му да познае истината. А истината е любов. Любов. Да. Или любовта всъщност е търсене на истината. Всичко е любов. Или когато търсим истината, стигаме до любовта. Да. Това са едно и също нещо. Ами, надявам се, че ние с нашите разговори даваме повод на хората, ако не да станат такива, поне да се замислят. Да помечтаят малко. Да помечтаят, да. Търсиш, това, което търсиш, казва един от моите учители, то съществува. Да. И те търси теб. Ами да, за да има... Човек трябва да мечтае, за да има сбъднати мечти. Иначе няма как да ги... Представяш ли си, докато ти мечтаеш, твоята мечта те търси и чака някой да я осъществи? Някой друг? Ами надявам се да търси точно теб. Обаче, ако ти не гледаш натам, представяш ли си, някой ти казва, искам те, обичам те, искам да сме заедно, и ти обаче не си си изчистил, нещо си се замотал, нещо слушаш, друго нещо гледаш, нещо бързаш да хванеш автобуса. и не чуваш, все нещо се случва. Представяш си като в комедиен филм. И все не виждаш и не можеш да събереш с мечтата си. А тя само теб гони. А тя е до теб. Абсолютно. Така се случва и с любовта, нали? Да, говорим за конкретната любов. Да. Търсиш цял живот любовта, тя била някъде до теб през цялото това време. Тя винаги е до теб. Ще поговорим за любовта след една песен, защото това е темата, която от толкова години работа в нощния блок, знам, че най-много вълнува хората. Здравето и любовта. Ще говорим за тези две ценности и в Прана. Да. Васко Пърнаков. Нека бъде светлина. Когато увехне цветето преди да разцъфти, когато падне птицата преди да полети, когато мракът светлината затъмни, когато спре земята преди да се завърти, когато те препънат преди да си прекрачил ти,
когато те ударят, преди глава да вдигнеш ти. Когато ти се плаче, преди да си отвори очи. Когато ти се пее, а започваш да крещиш. Нека бъде светлина, нека има цветя, нека бъде любовта, нека има деца. Когато се удариш в решетките на твоята свобода, когато мразиш силно, а мечтаеш любовта, когато падаш и си мислиш, че летиш, когато ти се бе и усещаш, че мълчиш, тогава нека бъде светлина. Нека има цвета, нека бъде любовта, нека има деца, нека бъде светлина, нека има цвета. Нека има деца. Ора Лъв или моята приятелка Радио, уважаеми слушатели. От два дена те познавам, но те чувствам като своя приятел, много близък. Аз също. И Асен Николов, който също почувствах много близък тази нощ, явно, защото ни вълнуват едни и същи неща. Надявам се да развълнуваме и нашите слушатели, да ги заразим. Да. И така се сродяваме, както ти казваш. И това ще стане чрез ефира на Нощен хоризонт или някакси в трамвая ще се срещнем. Вече няма значение. И накрая стигнахме до там, че всичко е любов, както в християнството и в прана концепцията е така. Да. И че търсейки истината, всъщност ние търсим любовта, обичайки, ние сме в истината, така ли? Да, знаеш ли, ако си зададеш въпроса как идва живота дори само в това тяло, то идва чрез любовта. Да. Значи, някой ще каже, да се чрез секс. Добре, но някой трябва да обича друг. И когато двамата се срещнат, това сливане позволява живота да премине и да продължи нататък. Ще се окаже, че пак любовта ще е причината и да си тръгнем. Да. Вече зависи на ни колко мистично може да гледаме. Но има нещо друго, което е много важно и ти го засегна преди малко. Връзката между дух и материя. Да. Ако между духа и материята има любов, тогава ние трябва да сме здрави. Да. Ние трябва да сме красиви. Ние трябва да сме щастливи, удохотворени, артистични, щедри, любящи. Ние трябва да се превърнем в гениите, които обожаваме. Независимо дали музика, или дали ще бъде изкуство, или нещо друго. Защо? Защото това е самата любов и живота, които са в нас. И ето това е и връзката. Ако се каже, че индивидуализирания дух или индивидуализираната сила са, примерно, нашата аура, която изучаваме, това е личното ти поле, енергийно или електрично, магнитно, както и да го наричаш, имаш вътрешни полета, външни полета, имаш ментални, емоционални слоеве. Има нещо друго, което е важно и това са тези центрове. Те са като проходи или като завихрения,
от живот и любов, може да ги наречем, които са в тялото. И как се наричат те? Точно както и българската дума чакрък, те се наричат чакри. Да. С общ корен са. Да. Завихрения. Да. Какво е това? Това е един вход и изход. От тялото непрекъснато излиза жизнена сила. И в него непрекъснато постъпва жизнена сила. Това, което се формира на фин план, там където живота тече, на по-плътните обвивки се образуват сплитанията. Съответно, в нервната система са тези като възълчета, или как да кажем, едно място, от което има много разклонения, както са дендритите, примерно. Това може да бъде наречено също чакра. И се разглежда от тази фина наука, вътрешната наука по този начин. Съответно, на фин план, това, което са чакрите, на материализирано ниво се превръщат в желези. Съответно, после от тези желези се командват, те са командните центрове, оттам се командват вътрешните органи. Хармонията между тях, работата на всички тези вътрешни органи помежду им, изведнъж се оказва, че всичко е много, много добре подредено. Има вълшебен ред, има гениален ред на Твореца и на Творението. И всъщност, ако духа внимава, ако той не блуждае, ако той не се интересува само от покупки, от нови забавления, играчки и така нататък, ако той се заинтересува от природата на светлината, на собствената си светлина, в тялото, тогава ние ще развиваме здравето си. И всъщност, ако можем да кажем, че прана има практическо измерение, то това означава бъди здрав, бъди щастлив и помагай на другите да бъдат здрави и щастливи. Съм, да бъдеш удухотворен, означава да помагаш на другите да бъдат удухотворени. Бъди, обаче понякога това ни е отнето изначално. Сега, когато ти каза, че човек трябва да бъде физичен, ако е в духа, нали, намери тази мяра, той е красив, той е здрав, той е удухотворен, той е благороден, той е великодушен, носи всички морални качества в себе си, високоморални качества, които изповядват всички религии, в същото време носи в себе си и тази физическа красота, която привлича нас като сетивни същества. Така. Моментално пример изникна в главата ми. Има един Криси, едно момче българско, така, което участва в много мероприятия благотворителни, което се ражда с тежко заболяване в инвалидна количка. Сещаш ли се да, за него? Да. Великолепен глас, невероятен дух, невероятна красота, духовна и душевна, но много радикално се разминава тази душевна, духовна, интелектуална красота с физическата му визия. Знаеш, въпреки че лицето му е красиво. Да, това ще я да ти кажа, че всъщност той излучва една друга красота. И тази красота е видима, тя е осезаема. През думите може да бъде, понякога чрез присъствието. Хората могат да не се чувстват физически привлечени, но виж, дори хора, които са в много тежко положение и биха те отблъсквали с физическия си образ, защо толкова често са прегръщани, защо имат такава близост с същества, които иначе не биха ги доближили там актриси или манекенки или политици. Защо? Защото те имат тая вътрешна привлекателност. И тая вътрешна привлекателност, тя преодолява бариерите на уродливото тяло. Не искам да засегна никой, но което и да е това тяло. Нали? Тоест, в случая не става въпрос за конкретното тяло, става въпрос, че да, понякога тялото може да бъде нарушено като структура, може да не изглежда привлекателно. Но ако вътрешната красота строи, ако човека е в изпълнение на житейската си мисия, за която ти спомена, тогава тази светлина и тази красота прозират. Той става магнетичен и привлекателен, както е с Криси. А от друга страна, ето, примерно, ти и красотата на твоя глас, подредбата, хармонията, благородството в гласа, грижата за другите, които се, може би се усеща, може би не се усеща, може би всеки слушател подозира за това или за това търси този глас, но всъщност то отговаря на твоята осанка, на твоето, както казаше моя прекрасен дядо, на твоята себепретенция. Тоест, една вътрешна подредба. И ти казваш, ако на мен ми е дадено това, нека да се погрижа за него. Това е моят дом. Нали, както е добре къщата ми да е подредена, както е добре дрехите ми да бъдат чисти,
или да бъдат светли. Не? Защото това вдъхновява другите. Той кара също, ако ти си великодушен, какво се оказва? И другите са по-склонни да се държат. Нали? Всеки от нас в специална компания започва малко така нали? Да се поправя. Да. О, да, нали? И малко по-добре се държа. Да, респектират. Да, точно. И в следващия момент, ако ние попаднем в компания, в която някой се държи много грубо или вулгарно. Като е мръсно и ти плюеш, да, и ти. Точно. И ти си склонен, почваш да използваш ругателна реч, почваш да псуваш, нали? Почваш да занемаряваш неща, които иначе са толкова важни. И какво ще се окаже, че средата е всичко. Да. И затова внимателно нека да подбираме средата си, но си даваме сметка, че нашата среда е и наш избор. Това е сътворчество. Mm-hmm. Тоест ние може да сме сътворци на съдбата си. Ако ти внимаваш, и ти внимаваш, и аз внимаваме, тогава всички остане казват ово. Сега обратния случай обаче към Ради. Знаем за поведението и историята на много супер модели, съвършенни красавици и красавци. Mm-hmm. И в същото време бият си асистентите, влизат в затворите, нарушават правилата. Да, нарушена геометрия, да. Казваме ние. Нарушена геометрия. Красива външност, която те отблъсква и си казваш, ох, по-далече от този човек. Значи, в случая имаме обратното. Mm-hmm. Ако ясен каза, не знам, инско-илианския вариант, аз ще кажа обратния. Да. Вариант в случая, красивото тяло означава млад човек, все пак, като говорим за красиво тяло. А въпреки, че познаваме и 80 годишни красиви, нали? Окей, поддържано тяло може да означава, имам пари, да, мога да си позволя лукса, да имам понякога масажистки, да ползвам спа процедури, да се глезя, да си следвам режима. Хирурги. Да, обаче, въпреки че имам всичко, аз съм толкова нещастен, защото не съм осъзнат. И понеже никога не ми стига... Защо не ме харесват хората? Да, защо ме не мразят? Ми стига, аз искам и още, и още. И това желание за още всъщност ни кара постоянно да сме недоволни от постигнатото, а съответно това рефлектира и на останалите. Аз не съм доволен от света, в който живея, въпреки че за други може да е прекрасен. Аз не съм доволен от партньора си, аз не съм доволен дори от това красиво тяло. И изведнъж аз се превръщам в един злобен човек. Недоволен от себе си, който няма кой да харесва. И аз си мисля, че такива хора един ден си отиват от този свят неосъзнато. И сами. Може ли да добавя нещо много важно? Това, което ти казваш, за съжаление, тъжната история на изгубения водач. Тоест, окей, може би малко хора си дават сметка, но всички певци, артисти, публични личности са водачи. Това са лидери. Въпросът е на къде ни водят. Или ако ние сме лидери, на къде водим другите? Към блатото или към чистите пазбища, там или води? И тогава аз бих казал така, ние много разчитаме на това, че онези, които са водачите, които са пример за другите, поддържат една вътрешна чистота. Стремят се към собственото си щастие, защото естествено, всеки от нас има своите предизвикателства, всеки има своя мрачен ден, нали? Или мрачна нощ. Но си казваш, къде е светлината тогава? Да, може би навън я няма. Ето го нашия приятел Микеланджело. Нали? Да. Може навън да не е удобно. Може в момента да е много труден периода. Може всички да са срещу мене. Може да се чувствам мразен, отхвърлен, необичан. Но хей, светлината. И когато аз се обърна на светлината, към светлината вътре в мен, няма значение колко е мрачно, нали? Mm-hmm. И тогава и другите се усмихват. Когато ти кажеш добра дума и те казват, хей, навън е мрачно, обаче в твоите очи, е светло, да. В твоите дома аз видях светлината и сега ти ме каниш аз да се чувствам по-светло. Mm-hmm. Тоест, ние много се радваме, прекрасно е, че има красиви хора, талантливи хора, безкрайни, вълнуващи, дори защо не възбуждащи хора. Но ако те са осъзнати за това, което те представляват, включително и за влиянието, което имат върху другите, тогава всичко ще се подреди. И е прекрасно, че все повече и повече от звездите се обръщат към себе си, към духа, към благородството. Да, сега сетих за Ричард Гир, който... Много са и върху. Ама в България също. Обръщането към духовността, към религията, към вътрешната практика. Много е важно, ти спомена преди малко за това, самопречистването. В общуването с материалните обекти, ние непрекъснато се замърсяваме. И затова е нужно да се себе пречистваме. И когато ние правиме някои умивания или отречения, както преди малко казахме, или чисто емоционално ти издишаш, опиташ се да не мислиш за лоши неща, ти всъщност правиш това вътрешно очистване. А тези, които са на публичен показ, на тях им е много тежко, защото те се съсредоточават всички емоции, чувства, мисли на хората, които ги наблюдават. И представи си, ако 2 милиона те гледат, и между другото на фин план това и се случва, се прехвърля прана от тези, които
енергия, жизнена сила от тези, които слушат, тези, които гледат. И ако всички са се напили, или ако всички са под наркотици, или са в специално състояние, не особено чисто, ако тази енергия се прехвърля върху изпълнителя, той има много тежък живот, много тежка съдба. За това на политиците се разрушават семействата, за това много от големите хора си губят имоти, нали, богатства и така нататък, защото постепенно този багаж става много тежък. Този товар става огромен. Сетих се нещо, обаче ще ви го кажа след като чуем една песен. Той е в една книга на Елиф Шафак, Чест, за да въведем и слушателите в размислите ни, разбира се. Време ни остана, уважаеми слушатели. Забелязахте, че не съм отворила телефоните по простата причина, че тези двама млади хора имат много какво да кажат, и Рада, и Ясен, но затова пък ще ги поканя друг път, за да отворим само телефоните и вече вие ще знаете какви въпроси да им задавате. Стигнахме до там, до това дали всеки един от нас съзнава ролята си, позицията си и как се отнася към това свое назначение от сили над нас. И се сетих, не знам, Рада, аз може би на тебе ти го казах в книгата Чест на Елиф Шафак. Един от героите казва: когато ние си отидем от този свят и душите ни се отделят от телата, заставаме пред нашия Творец и той ни задава 4 въпроса. Аз забравих 3-те въпроса, но единия го запомних. Последния. Аз ти изпратих с дарове на земята. Ти какво направи с тях? Много хубава въпрос. И тогава си помислих, да, че всички тези политици, които са надарени от Господ, вероятно със способността да управляват, да водят в една или друга степен, всички тези артисти,
които са изпратени с дарбата, чрез изкуството да внушават любов, уважение, понятия за ценности. Всички тези хора, които са изпратени с таланта да строят хубави къщи, а в същото време са ни построили панелки. Всички тези хора, и ние включително, сами, ще се изправим един ден и ще трябва да отговорим на въпроса. Какво направи с даровете, които ти дадох? Ето това е много важно и всъщност за това са писателите или би трябвало, за това са водещите на предаванията. Да. Защото те ни напомнят. Има водачи. Има водачи. Намери своя водач. И може би много хора се чудят какво става с политиците. Защо някои политици ни се струват, че се държат по правилен начин, а други не по толкова правилен? Защо едни сякаш одухотворяват пространството и носят силата си, а други излъчват слабост. И можем да потърсим и ще се окаже, че най-вероятно те имат своите водачи. И затова всички традиции казват, намери своя водач, намери своя учител или намери учителя на сърцето си. Може би Ради ще ни каже, намери шамана си. Но кой ще е този, който ще те пречиства? Кой ще е този, който ти каже, момче или момиче, грешиш? Няма нужда да правиш това. И то не защото голямата отговорност или да кажем, айде ще гориш фада. Но въпрос, защо да не живееш щастливо? Защото ти ще си най-щастлива или най-щастлив, когато даряваш тези дарове, с които дойде. Аз да отговоря сега на въпроса, може би... Или да продължиш... Да, но ще се върна наистина към въпроса, защото е много добър. Ние ще си тръгнем от тук с благослови от този свят. Няма да вземем нищо материално от него. Човек си тръгва с това, което е дошъл гол. Остава тялото на земята, където принадлежи, а душата отива при Бог. Но с него тръгват всички благословии, които е събрал в този живот. Или проклятие. Или проклятие. Съответно, това са даровете. Аз говоря за даровете. Благословиите. И всъщност, понеже, както казваме в една наша любима молитва, в даването получаваме. Нека се умножат. Да, то тогава всъщност от благословиите, които сме дали за другите, най-вероятно ще зависят и благословиите, с които ще си тръгнем. То не случайно е казано, нали, че каквото посееш, това и ще поженеш. Ако си посял добри ни. Добре де, но ние сме човешки същества. От дух и от материя. Благородни и мерзки. Привличани и порока, и възвишеното. Просто сме човешки същества. И може би така трябва да бъдем. И пред нас стои избора, нали така? Точно от коя така. Страна? Но така или иначе, в дадени моменти човек се поддава на злото. Аз самата важното себе си... да не е за дълго. Да, аз самата себе си съм наблюдавала, казвам, защо го направих? Защо го казах? Какво се случи с мен? Забелязваш ли обаче, че колкото повече наблюдателя в теб работи, това е вътрешният ти водач. Той си има име, даже на санскрит, има много имена за това, което ти казваш. Това е определено качество, капацитет на всеки един от нас. В един момент казва, това същото гласче ще ти каже. Какво правиш? Има ли нужда сега да казваш това или да правиш това? И ти знаеш, ми нямам нужда. А да, ма вече си го направил. Казвам, че в един момент то почва да те изпреварва. И ти тогава си кажеш, о, няма смисъл. Това в християнството се нарича съвест. Да, точно. Това, това което... съвести. Да. На санскрит се нарича параматма, т.е. висшата душа или божествената искра, която е представена в сърцето ти. Но ако ти се слушаш в сърцето си, пак се връщаме на любовта. И то истинската вътрешната любов, а не любовта, която ще изпитам към човешко същество, което после ще изтлее. Ако аз обърна към вътрешната любов, изведнъж този глас и моя глас ще се слеят. И тогава... На съвестта и на любовта. Така ли? Да, точно днес един от моите учители в едно изречение каза, мъжкият аспект на Бога, едно от имената е истина. Ти ще ни говориш следващия път за Рада и Кришна. Okay. А женският аспект на Бога, какво е? Любов? И ще се окаже, че... Истина и любов. Истина и любов са... Аз съм истината, пътя и живота, казвам Христа. И всъщност може да се окаже, че двата божествени аспекта, ако ти имаш любов за светлината, която си, само истина ще бъде. Еми, как да завършим нашия разговор? Да не позволяваме на съвестта ни да спи и да заспива? Можем будно, с любов да я държим будна. Да. Както ти ни държиш любов будна. Да, надявам се да сме били... най-вече полезни на слушателите. Не толкова интересни, колкото полезни. Надявам се също така, че ще се отзовете и друг път на моя покана. С Рада вече съм се разбрала. Да. Ще кажа на слушателите деня и часа, в който ще бъдеш отново в студиото. Вече да говорим само за любов. Ние много ти благодарим, че наистина се чувстваме в едно съкровено за нас предаване, толкова близки.
Много ви благодаря. Благодаря, че се чувствали така с нас. И благодарим. Успех. Хоризонт. Нощта на музиката, 1 октомври, Петър Пейков, Димитър Хаджиилиев, Румяна Карадимчева и аз, Снежана Георгиева, ви черпим със страхотна музика, уважаеми слушатели, ще продължим да го правим, а малко по-късно ще отворим телефоните и ще си поговорим. Ай-я-ра-ре, ай-я-ра-ре, на-ра-ре, ари-я-ри-я-ра-ре.
ficarmos sós. E nesse abraço forte sentir o mar na nossa voz. Chorar como quem sonha sempre navegar nas velas rubras deste amor. Ao longe a barca louca perde o norte. Amor, amigo, se non c'è stesso mare tu, non c'è stesso anch'io. Телефоните вече са отворени 963-1565 и 0889-202-207. Ще ми се да продължим нашия разговор в същата посока, уважаеми слушатели, в посоката на необяснимите, но съпътстващи ни през целия ни живот явления. Ще ми се да поговорим за съня и съновиденията. Това за мен е огромна тайна. Защо сънуваме? Какво ни казва съня? Казва ли ни нещо изобщо? До сега обаче никой не е разгадал тази тайна. Според последните изследвания, сънят помага на мозъка ни да преработи получената през деня информация и да я преразпредели по съответните файлове, така да ги наречем. Някои хора вярват, че по време на сън душата напуска тялото, за да пътешества в други измерения. Психолозите пък смятат, че сънищата изпълняват ролята на своеобразен представител на несъзнателната част на човешкия мозък или на подсъзнанието.
казват, че някои сънища предсказват или предупреждават, други просто символизират преживени тревоги или радости. Има кошмари, но и сладки сънища. Някои помнят сънищата си, но други хора не. Но учените категорично са доказали, че всички сънуваме, но не всеки помни. Вие помните ли сънищата си, уважаеми слушатели? Опитвате ли се да ги тълкувате? Смятате ли, че са нещо важно, което заслужава да бъде изучавано? Разкажете ни за някои от вашите сънища и как ги тълкувате. Кажете ни, имате ли сънища, които са ви казвали ясно какво ще ви се случи и вие вече сте били подготвени. Телефоните са 963-1565 и 0889-202-209. Имаме слушател... 207, извинете, имаме слушател на телефона. Добра нощ. Да? Ало? Чувам ви. Ами, искам да кажа тук някаква истина, която вие тълкувате. На 27 януари е починал един голям музикант. Там тогава е референдум, но не е референдум, а не искам да приказвам за музиката. Той казал така: да кажеш истината е добре, но много, много по-добре да направиш тази истина. Другото нещо, което искам да ви кажа, е, че да се изобрази истината такава, каквато е тя, е може би добре, но по-добре, много по-добре е да се създаде тази истина. Всеки приказва за истината, но този човек, сега на... не знам ви дали разгадахте кой е този музикант. Не, не се сеща. Това е един голям композитор, това е Верди. Mm-hmm. До сега, защото 112 години от смъртта му, беше на 27 януари, а сега на 10 октомври е 200 години от рождението, но нищо не се слуша нито по радиото, нито даже... За Верди. Ами добре, че ни припомнихте. Вие ни върнахте малко в началото на нашия разговор, но няма значение. А сънувате ли? Сънувам сигурно, но искам още да ви кажа. Да. Знаете ли, че за един човек на изкуството е щастие, когато го мрази пресата? Защо така? Ами, това го е казал пак Верди, госпожо. А пресата нека го мрази, но хората да го обичат. Но е важно. Годишнина на Вагнер, така, те са били в голема позиция. Кой е Вагнер и Верди? Заявявам, че съм въодушевен привърженик на музикантите на бъдещето. Но при едно условие, че тяхната музика няма да бъде система и теорема, а музика. Добре, благодаря ви, че се обадихте. Така, аз ви предложих, уважаеми слушатели, да си споделим сънищата с вас. Нашия слушател ни върна в началото на нашия разговор, когато аз казах, че 1 октомври е денят на музиката и направихме един разговор дали може да си представим свят без музика и какво е музиката за нас. Но ако ви се говори за музиката, разбира се, чудесно, имаме достатъчно добър повод. Добра нощ! Добра нощ! Тази вечер за много интересна темата ви и различните ви гости, да, по един часа, наистина беше ми страшно интересно да слушам. Искам да ви кажа, че сънищата има специална наука за съня, наистина е изследван от много учени. И аз специално съм чела няколко книги на тази тема, как се тълкуват сънищата. За една известна личност, не помня името, жена, която е живяла в Америка в около 900 и някоя година, 1900 и някоя година. И всъщност тя, благодарение на тълкуването на сънищата си, защото е попаднала при подходящ човек, който е научил как става това, е успяла да постигне много неща в живота си.
Mm-hmm. Искам да ви кажа, че аз вярвам, че сънищата наистина са предсказателни, поне голяма част от тях, който умее да помни сънищата си и който може да ги тълкува. Освен това усещането, което изпитва човек, когато сънува и ако го запомни, също има значение за да разтълкува човек дали сънят е за добро или за лош. Да, да, и аз съм го забелязала по себе си. Усещането, да, което остава, дори да не помниш съня, но самото усещане ти подсказва, че ще ти се случи нещо хубаво или, не дай си Боже, някакъв проблем ще се появи през деня. Да, когато аз съм забелязала наистина и в хубавите сънища и в лошите, когато толкова, нали, ти като сънеш, толкова вярваш, че това нещо се случва, че понякога се събуждаш вече облян в пот и сякаш не можеш да дишаш, сякаш умираш всеки момент. Тогава разбираш, че наистина нещо лошо. А пък когато си толкова щастлив в съня си и вярваш, както аз веднъж повярвах, че моята майка е починала много отдавна, преди 37-8 години, но сънувах може би 10 години след като почина или не знам колко бяха минали, че тя е била някъде в санаториум и е оздравяла, там нещо се е лекувала и оздравяла и се връща вкъщи, и аз бях толкова щастлива в съня си, че тя наистина си идва, че наистина повярвах, че това е така. И съм сигурна, че ви се е случило нещо добро, може би не го помните, но при всички случаи деня ви е бил щастлив. Да, точно Светъл. Така. Също така получих нещо като самовидение, когато почина баба ми преди 10 години. Беше точно на 9-я ден, от както беше починала. И, нали, казват, че до 40-я ден, който мъртвия, когато обича най-много, му се явява, нали, защото духът му е на земята и той се явява в съня на най-близкият човек. И точно в този 9-ти ден, аз както гледах телевизор, за някакви, може би, 1-2 минути се затворих очите и като самовидение ми беше това, защото аз не спях. Но се затворих очите и видях баба ми как шета по двора на село, така както беше млада, защото тя почина на 88 години, така щастлива, усмихната, и всъщност аз така разбрах, че тя е щастлива горе на небето, в същото време и аз почувствах щастлива. Чудесно! Много ви благодаря, че споделихте с нас. Горе-долу, да ви кажа, съм на вашето мнение и имам същите впечатления, въпреки че тези, които изследват сънищата, съновиденията, записват, анализират и правят изводи, твърдят, че абсолютно всеки човек има своя знакова система и различните знаци за различните хора значат различно. Ето, например, Евгений Гунчев казва същото това, което и аз съм чувала. Той каза, че всеки индивид, еднаквите сънища имат различно значение. Аз искам да кажа, че почти винаги си спомням сънищата и голяма част от тях са за предсказване. Например, когато имам еротична нотка в съня си, имам проблеми с колегите на другия ден. Когато сънувам пари, се разболявам. Случвало ми се да сънувам змии, каза той, които са ми знак за голям предстоящ проблем. Виж, змиите, мисля, че при всички хора е така знак за проблем. Случвало ми се да режа глави на змии, което ми дава повод да вярвам, че решавам големи проблеми, и аз така мисля. Поне така съм тълкувала за себе си, когато и аз съм убивала змии в съня си. Добра нощ! Ало? Да. Чуваме ли се? Да. Много зле ви чувам аз. Предаването ви е великолепно, но музиката отвратителна. Защо да отвратителна? Хубава е музиката на толкова високи тонове. Това е непоносимо. Ние живеем в панелни блокове. Ами намалете си радиото. Не знаете, се чува през стените. Ами намалете си радиото. Намалете тази музика, т.е. докарате до тона на разговор. А сега от тук нататък мога да ви кажа, че 55 години съно, и то не такива предупредителни сънища като вас, госпожо, а пророчески. Да? Разкажете ни за някого. Ако искате, може да се свързваме по някакъв начин, да ви се обадите телефона, сигурно ви имате вече там. Въдете ми се, ще ви разкажа цялата история за 55 години.
Добре. Това, което ми е минало през главата, и то абсолютно всичко се е случило на, добре, на практика. Ужасяващо е и е малко страшничко. По-скоро вие ми се обадете на 9336, това е телефона на радиото, вътрешен 455. Не ви чух. Казвам, че по-добре вие да ми се обадите на 9336, вътрешен 455. Нямам подходяща... Телефона на радиото го има навсякъде, само запомнете 455. Като вътрешен телефон. Ако е възможно. Добре. Да, добре, благодаря ви. Благодаря ви, че се обадихте. Имаме слушател. Добра нощ. Нямаме слушател. Или имаме? Нямаме, но ще послушаме музика. I dreamed a dream in time gone by, and hope was high and life worth living. I dreamed that love would never die. I prayed that God would be forgiving. Then I was young and unafraid, when dreams were made and used and wasted. There was no ransom to be paid, no song unsung, no wine untasted. At night, with a voice as soft as thunder, as they tear your hopes apart, and they turn your dream to shame. Добра нощ, казвам на следващия наш слушател. Добра нощ, госпожа Георгиева. Вие дъщеря ли си на Петко Георгиев? О, не. Не. Защото така по фамилията е. Е, той да Кристелина ви... Георгиева е Георгиева, ма за съжаление и нейна дъщеря не съм. Да. Вижте, аз съм слушал от вашето радио, вашето предаване преди 20 години. Когато го водеха Величко Конопчиев, Петко Конопчиев. Да. Но, да. Да ви кажа, ако ви кажа нещо, трябва да ви обидя. Защо? Ако не ме харесвате, не е задължително да ме харесвате. Не, Боже мой. Ясен Николов, дето беше преди малко, същия глас като Петко Георгиев. Да, много красив глас имаш, това момче, наистина. Сега, тогава сигналът беше друг мечта.
Да. Да, вие пускате някакви жестоки музики. Тази нощ музиката беше изключително добра. Не, добре. Самото започване на вашето предаване не е мечтание вече. Сигнала на предаването е сменен, да. Но това вече е в контекста на общата концепция промяна на радиото. Мисля, че и други... Това е нашия сигнал. Харесва ли? Не, аз искам да ви запитам. Да. Знаете ли композитора на мечтание? Шуман, да? Защо? Боже мой! Вие нямате афер от музика. Шуман, мечтание. Йоханес Брамс, госпожо. Мечтание? Да, мечтание. Може и двамата да са писали мечтание. Добре. Брам, знам... Знам, но вашия глас не е подходящ. Трябва да... Добре, като ми станете директор, ще направите необходимите промени. Благодаря ви. Добра нощ, казвам на следващия наш слушател. Да. За първи път да се обажда. Хубаво, че се обаждахте. Аз искам да кажа на господина да си свери познанията, че мечтание на Шуман. Не знам какво е писал точно Брамс. Може би това е единствения композитор, който той е чувал в живота си и реши да го цитира, но хубаво. Добре е човек да има самочувствие. Кажете сега. Аз бих казал да се обаждате Кио Сафира. Предаването е много хубаво. Благодаря за тия хора, които гостуваха. Чухме много нови работи. Искам да се не нещо питахте. Да, кажете. Тия, които сънуват зли, значи това отива на лош. Значи сънуваш даже и смъртта си, казва Бранчо. Да, така казват. Голяма мисъл негова. Друго, не трябва да казваш какво се сънува, защото се сбърва. Ти пък е открито през 77 година. Трябва да е 77 година. Но в компютъра пише всичко. Да. Има такива информации. Чела съм, да. Казва, че до обяд не е добре. Да... Някакви англичани мисля, че не знам това е тази организация. Пак такива изследователи. Те се заемат. Те го откриват. Даже Исак Ньютон също го твърди. Да. 2 години преди да умре. И също го има написано някъде. Сега не може да се къде съм начил. Добре. Благодаря ви и на вас. Приятна вечер и сладки сънища, когато си легнете. Добра нощ. Добра нощ, Андрей Василев, слушате. Добра нощ, господин Василев. Вашата тема провокира по-общ размисъл. Затова случващото се с нас предопределено ли е? Да. И доколко е посилно нам и въобще следва ли да знаем какво ни предстои? И има ли знаци, по които го знаваме? Точно така. И виждаме, може би, в съновиденията. Да, в съновиденията. Да. Да, така е. Поне така мислим. Така. И аз мисля, че най-общо казано, то не е толкова зле това, че не знаем какво ще става с нас, нали? Да. Даже е добре, майче. Точно така. И по този повод сме разговаряли и съм чувал, че то в момента, в който знаеш, примерно, не дай си Боже, кога ще умреш, ти вече си свършил. Нали? Това е едно прекрасно незнание. Тоест, може и незнанието да бъде прекрасно, нали? Разбира се. Отнемат ли ни неизвестността за бъдещето, отнемат ни мечтите? Точно. Аз затова се чуда на някои хора, които ходят по гледачки, да им казват какво ще им се случи. Това е така изконно да знаят какво ще стане. Да. Това е по-добре да не знаят. Знаете ли, господин Василев, защо ходят хората и искат да видят бъдещето си? Защото дълбоко вярват в себе си, че там ги чака нещо добро. Да. Така си мисля аз. Или ако има нещо лошо, да го знаят и да го премахнат някак си предварително. И да, ама... Тези, които си замислят по-дълбоко, знаят, че това е невъзможно. Разбира се, както казват, ако ти е писано да си удавиш, няма да ти обеси. Така е, да. Точно така.
Добре, прекъсна връзката с господин Василев. Добре. Имаме ли слушател? Нямаме. Само ще прочета едно мнение, което ни изпраща Мариана. Тя казва: аз сънувам винаги, когато в живота ми се случва нещо хубаво, хубаво или не, макар че сънищата ми не са свързани с конкретна история, а са винаги някакви хаотични, отнесени, странни, с невъзможни сюжети. В тях все нещо ме плаши, преследва, притеснява, но винаги, когато се събудя, колкото и страшно да било, ми е леко и се чувствам спокойна и сигурна. Не мога да го обясня, просто е така. Затова ми харесва да сънувам. This dream in sleep again. Although I am far from home now, my soul's with you. So dream on, dream on. Freedom comes with timeless sleep. Dream on, dream on. In the arms of night, your silent shadow gently speaks. Dream on, dream on. This hotel room's a lonely place. It's a one-night cell, I must escape. So I drink away my loneliness, so I can sleep and dream again. Although I am far from home now, my soul's with you. So dream on, dream on. Freedom comes with timeless sleep. Dream on, dream on. In the arms of night, your silent shadow gently speaks. Dream on, dream on. And as I fall into the darkness of the night, you come to rescue me, to shield me in your light. I feel your touch, the softness of your skin. You hold me close before the day breaks in. This dream's so true, my heart it beats, it beats, it beats for you, for you. Петър Пейков, Димитър Хаджиилиев, Румяна Карадимчева и Снежана Георгиева. Екипът на Нощен хоризонт ви пожелава лека и спокойна нощ.
gladan sam, ali ja scraping for pearls on the roadside. There's a force stronger than nature keeps her will alive. This is how she's dying. She's dying to survive. Don't know what she's made of. I would like to be that way. Horizonte.